Липсва ли ви пътуването? На мен да. Ако имахте възможност да заминете веднага, къде бихте отишли? На разходка по крайбрежния булевард в Ница или на хладно в някой луксозен хотел в Дубай? А сега си представете какво би било да имате пълната свобода да обиколите света с кола и преминавайки от град в град да слушате музика от местната радиостанция. Здравейте! Аз съм Никича и в днешния брой на Натисния в едно ви каним на виртуално пътешествие с безплатния уебсайт Drive and Listen и мобилното приложение към него. По време на пандемията Еркан Шекер, турски аспирант, който учи в Германия, купнел да шофира отново и с родни Истанбул, докато слуша радио. Така са родили уебсайтът Drive and Listen, а по-късно и мобилната апликация World Drive, които предлагат виртуална обиколка с кола на някои от най-известните градове в света. Виртуалната платформа Drive and Listen и по-късно приложението World Drive се появява за първи път през месец май 2020 година, когато бяхме в средата на тази епидемична обстановка и хората нямахме никаква възможност за физически контакт. Drive and Listen е достъпно във всеки един браузър. Това, което трябва да направим, е просто да напишем името в търсачката. То веднага излиза отдолу като първо предпочитание. Самата платформа и самото приложение придобиват огромна популярност и доброволци се включват безвъзмездно в самото изработване и в самото заснемане на различни градове. Във всеки един град, във всяка една виртуална разходка, можем да видим и самия източник, откъдето произлиза. Ето тук в дясно можем да видим Video Source и то веднага ни препраща към YouTube страницата, откъдето е качено самото видео. Може да забележите, че видеята са напълно идентични, те са заснети от различни видеорегистратори. Карай и слушай! Това е буквалният превод на платформата, родена от пандемията. Освен нови дестинации и любими, но забравени гледки, тя предлага да уловим и типичните звуци на световните мегаполиси, да послушаме малко местни радиостанции. Изгледът от улиците, по които изберете да шофирате, неизбежно ще ви напомни за Google Street View. Между двете услуги обаче има някои съществени разлики. В приложението World Drive всеки потребител, може да видите, наблюдава самата атмосфера от самото място в превозното средство. Това, което сме по-лимитирани в нашите действия, е, че ние не можем да избираме самата посока, не можем да я управляваме, ние просто се возим в превозното средство и наблюдаваме какво има отстрани. Докато възможностите в Street View са доста повече, тук вече всеки един потребител може да отиде в даденото място. В пространството за търсене пишем името на града, в който искаме да отидем, избираме Берлин. Като веднага картата ни визуализира местата, които може да посетим. Ето тук вече можем да видим географската карта на самия град. А отдолу са ни показани предложенията на самото приложение, където можем да посетим и да се насладим на 360 градусовата, ето може да видите, атмосфера. Това, което и двете платформи споделят, е самото визуализиране. Ето може да видите, че картината и тук е доста добра, с висока резолюция. И сградите изглеждат по един и същи начин в двете платформи, като тук предимството е, че вие можете да разберете кое е даденото място, на което се придвижвате. Градовете на сайта на платформата, в които можете да шофирате виртуално, към днешна дата са повече от 50. Ето как може да ги обиколите. Избираме един от градовете, моята любима дестинация от приложението. Отиваме в Токио, пренасяме се в Япония. В десния панел тук може да видите самата бързина на колата, с която се придвижваме, на самия автомобил, скорост една, която е най-бавната, имаме средната скорост от 1,5 и вече най-бързата, вече зависимост от предпочитанията на всеки един потребител. Следващата опция, която виждаме тук, е страничния шум. Можем да го пуснем. Можем да отидем в Торонто, можем да отидем в Варшава, в София дори. Ако отидем в София, да видим къде ни препраща. Ако сте любители на по-различните дестинации, може да отидем и в Ухан, където започна пандемията. Тук виждаме самата визуализация с доста бързо темпо. Сега ще го намалим, за да може да разгледаме по-обстойно какво има срещу нас и от двете ни страни. Може да отидем в Сюрих, в Тел Авив, друг интересен град, в Стокхолм можем да отидем. На някои места веднага се пуска радиото, на други места вие само трябва да натиснете върху стартиращото бутонче. Русия също е включена в листата с различните градове. Ето виждаме Санкт-Петербург.
Една от най-интересните функционалности на Drive and Listen безспорно е възможността за слушане на музика от местните радиостанции. Когато изберете даден град от листата отгоре, която се появява в десния край, ето ние сега сме в Ню Йорк, може да чуете локално радио. Сега, докато се разхождате из централните улици на Нью-Йорк, може да слушате различни радиа. Ако не ви хареса първото, просто натискате бутона за следващ и се зарежда. Тук. Каза FM. Свободнотарско радио, което е подходящо за духа на Нью-Йорк, когато се разхождате из самите улици. Тук преминаваме към следващото радио. Може да се потопим в Южна Америка, в момента сме в Аржентина, Буенос Айрес, където можем да избираме от няколко радиостанции. Това също е един огромен позитив на приложението и на самата платформа, че във всеки един град от листата може да избирате от над 2 или 3 варианта за слушане, в зависимост от вашите предпочитания. Във всеки един град, във всяка една държава, е избрал най-слушаното радио, едно от най-често предпочитаните и е включено в листата. За още по-автентично изживяване, може да изберете да си пуснете и малко типични улични звуци. Ако си мислите, че градският шум е еднакъв навсякъде, грешите. Ако не искате да слушате радио, искате да чуете каква е страничната атмосфера, какви са звуците, които ви обкръжават, ако в момента пътувате, натискате това бутонче тук, което първоначално е изключено, вие го включвате и веднага усещате каква е атмосферата в града. Чуваме клаксоните от останалите автомобили, чуваме самото движение пътя. Най-интересно е, когато всъщност чуем някой страничен разговор, като без искат се хванали. Добре, тук виждаме някаква напрегната ситуация из улиците на Делхи. Нека да отидем сега на един малко по-спокоен град от страна на трафика. Отиваме в Дъблин. Ето отново допускаме да чуем каква е средата. Интересно, че вие може да комбинирате. Може същевременно да слушате радиото и може да позволите на самата звукова среда да прекъсва самото радио и да се дублира. Ето. В момента ще комбинираме и двете. Ето, чуваме каква е средата в самия град, когато пътувате, когато вие сте на страната на шофьора и същевременно слушате радиото. Спираме за момент радиото, за да чуем каква е атмосферата. Чуваме самия вятър, удара на колата в вятъра, чуваме самото движение. Доста по-спокойно от Делхи. За да не ви омръзва бързо виртуалното шофиране в даден град, Drive and Listen предлага избор на няколко различни маршрута. Ако искате да смените локацията, искате просто да започнете от различна точка, но искате да останете в самия град, това, което трябва да направите, е просто да натиснете на самото име отново и то веднага ще ви позиционира в друга точка на самия град. Ето виждате, сега сменихме локацията, продължаваме от друга централна улица. Може да се насладим на високите сгради и на сравнително интересната японска архитектура. Повечето места от листата, която виждате тук, разполагат с 2 или 3 или повече маршрути, от които може да избирате. Това, което трябва да направите, е просто отново да натиснете върху самото име на дадения град. И се пренасите веднага там. Ето сега ще питаме с Стокхолм. Виждаме откъде започваме от това снежно изображение. Веднага се пренасяме в един по-различен регион, но в същия град. Ако искате да направите маршрут от няколко населени места, отново е с един клик разстояние. В момента се намираме в Берлин. То тук може да видим каква е атмосферата. Веднага може да отидем в Будапешт. Разполагаме с широк диапазон от имена на градовете, но това, което не можем да правим, е всъщност да навигираме самото превозно средство. Както виждате, няма как да го навигирате или да му зададете дадения маршрут, да искате да завиете надясно и то да завие дадената посока. Освен в името си, мобилната апликация и сайтът за безплатни автомобилни турове се различават и в някои от своите характеристики. Това е мобилната версия на онлайн виртуалната среда. Виждате, че споделя малко по-различно име. Не е Drive and Listen, а се казва World Drive. Зарежда по този начин в началото. Малко по-различно е от това, което видяхме в сайта. Тук веднага може да изберете града. Ето, като функциите на мобилното приложение са малко по-лимитирани, нямаме онази опция от 50 града, които
са налични в самата онлайн версия. Тук са малко по-малко, около 33, но ето сега решаваме да отидем в Милано. Избираме още в началото каква да бъде скоростта ни, кажем 2, и дали да бъде включена звуковата атмосфера. Страничната звукова атмосфера казваме, че не искаме. С едно докосване на екрана може да регулирате самите опции. По същия начин от тук пускате своето радио и избирате от опциите, които са ви дадени. Ето тук може да изберем от 2 радиа. Ако и вие вече седите на полусъединител в очакване да поскитите по света, но все още не можете да го направите, то платформата Drive & Listen може поне малко да ви доближи до желаната дестинация. Какво пречи да убиете малко от времето в софийския трафик, слушане на корейско радио или уличен шум от Сан-Франциско? А за още виртуални пътешествия и с необятния свят на дигиталните технологии, гледайте Натисния в едно всеки денъчен ден в 17 и в 0.30 по БНТ2. А ако сте пропуснали някой от нашите епизоди, може да го намерите на сайта на БНТ или на нашата страница във Facebook. До скоро!